най-вече го прави. Прави, това си го виждал. Да, бе, човек, виждал съм, Емил ми стана такъв свидетел, я го писах по това дело. Къде ги съда за 8 милиона евро. Да. Разбираш ли? Ето за тия неща. И Емил си изкаят и кризите. Не ги дават, бе, човек. Криете по кризите. Крият ги, защото Емил е грамотен. Той има средно образование. Да. И ако вземе да прочете тия неща... Ти си сега с каква присъда? С доживотна без право на замяна. Право замяна. Да. Добре. Колко време си тук в тази клетка? Година и 8 месеца. Годината е тук в тази... Да, как се води? Специален режим. Специален режим и за карцерите тук. Да. Карцерите по принцип ги държат това, което нямат право. Те не са специален режим. Нямат право, да. Да, но те ги държат. Защото... Добре, тук като те държат с този специален режим, така си година и половина. Някой пита ли те да променят нещата, да почнеш да разхождаш с другите, къде са животни? Да, Юлия Митова. Да? Още е Юлия Митова, аз знам за нея. Мисълта ми е, променя ли се това? Защо не те пускат да се разхождаш при другите, където са тия там до животните? Защото съм с режим. Кой ти го прави този специален режим? Специалният режим ми го прави тази министърка на правосъдието. Защо? Защото, понеже тя идвала е във Враца. Разбираш ли? Да. И нали, понеже този началник, къде е там у Враца, той даде такива, той рипа на бой, той е луд. Той просто ти прави характеристика пред нея. Да. И тя се създава някакво мнение, затова без да те познава. Без да ме познава. Точно така. Ясно. Това. И оттам вече ти си потърпевш. Аз съм потърпевш, разбираш ли, и тези хора, които аз си пиша, разбираш ли, наскоро съм писал... Има ли момчета да са починали в Ловеч? Чува ли си? Има момчета. Не таки, има някакви други момчета, което един го виждах на карето, не до живота. Това е от депото, което и му текеха лиги. И пияно избиваше от устата си. И проблеми? Да, сърцето, оплаква съм, никой му не обръщаше внимание. И това момче, не съм виждал пред очите си, че е умрел, но обаче чух от момчета, викам, това момче къде избиваше пияна, другите момчета ми от отряда, вика почина. Това е много... И знаеш ли какво вика? Държаха го, вика, 40 минути, вика, доле, вика, на земята, вика, не му обръщаха никакво внимание и ча на 50-та минута дойдоха, вика, да го проверят и той вече умре. Разбираш ли? Никой без да го... Никой държа го доле на земята. Момчета очевидци, бе, гледат от решетка. Как се казва това момчето? Не го знам. Коя година е било това? 2005. 2005 е било? 2005 година. Кой месец е било това? Слушай... Кой месец? Те не са обрели зимата беше. Зимата, не помня месеца. 2005 година зимата. През зимата излазваше и гол момчето. Нямаше какво да облача. Разбираш ли? Те му взимаха дрехите. Разбираш ли? Че беше въшка. Разбира, имаше въшки. Той виновен ли за тези въшки да не ги от къщи? Откъде да знам? Той казва, че ги е фанал в този затвор, в Стара Загора. Оттам беше това. И фащат тия въшки, там го изпаряват, правят го, разбират, дават му само една зелена такава, как или халат. Зелен халат, нали го знаеш, едно дълго. Ето, с това беше, отдоле нямаше нищо, я му давах дрехи и те не му ги дават. Разбира, от мене си му давах дрехи. Че го съжалявах, че избиваше пияна. Това момче почина, така ли? Почина, бе, човек, и мисли 7-8 годишен. 28 годишен почина? Да, умре, бе, човек. Ама това от депото къде ще му бе? Депо, всекакви хапчета му даваха и той като му даваха, той вика, бате, вика, дай ми една цигара, ще му убият тия хора. Отвънка казваше момчето, на карето като излиза. На разходката. Бате, вика, ще му убият тия хора. Викам, за какво е то? Его, вика, той е един с брада, вика. Но той не му знаеше името. Старшинаникъв е? Не, доктора. Доктора. Как се казва доктор? Нещо. Той е с брадата? Да, с катинар. А други такива смъртни случаи? Чува ли си? Имаше още един смъртен случай, но обаче... По твое време? Аз не бех там, аз бех по Враца и те ме докарах и веднага момчета съобщия, преди 3 дена, вика, умрел още едно момче. Още едно умрел? Да, пак той е от какво? От тия инжекции, другиране и разрез на сърцето и умира. Сериозно ли? Нема талон. Добре, не го ли изследват на здравословното състояние какво е? Ще поеме тия инжекции. Понеже това лекар... Ако е епилептик, слушай, и му бият такива инжекции. Това лекар сега, Митова, ми каза,
Вика, аз говорих с него и той се притеснява много, вика. Кой той лекар? Ето това нещо. Това нещо се притеснява. Да, се притеснява, че сега го съда за 8 милиона евро. Тук се епикризи. Те ми ти говорят така тия неща ти ги казват. Да, тук ми каза тя. И вика, тия пари, вика, ги печелиш веднага, вика, аз, вика, съм ти видял. Тя Митова е добра инспекторка. Да, добра и разбира много. Аз чувам много неща за нея, да. И понеже тя ми каза, вика, никога, вика, нема вече да те караме там, защото аз ти четох, вика, епикризата и ти, вика, ако си бил болен... Ти не си за там, това иска да кажа. Първо не си за там, второ, вика, не си болен от хипертония. Да, а защо Аврамов прави тази грешките праща тогава? Защо? И Кръстев разписва, защо? Слушай, понеже той казва, аз, вика, не съм винал, от по-горна инстанция, вика, ми издават заповедата. Кой го казва това? По-горна инстанция... Ама кой го казва това? Това, как му вика? Кръстев. Не Кръстев. Аврамов. Горна инстанция началник е. Кой е? Началник е Петър Кръстев от горна инстанция. Къде да знам, по горна инстанция... А доктор Аврамов се подчинен на Петър Кръстев. Така. Значи той забравя, че е лекар, така ли? Значи какво се получава? Доктор Аврамов се явява като палач. Палач и убиец. Той убива хората. Това ли ще убива човек? Убива ги, бе. Той съзнава ли какво прави този човек? Аз съм очевидец и това съм го писал. Значи той ги праща там на екзекуции. С една... Дърва му сърцето, а това депо говори ли се, забранено ли е свободно? Слушай, това депо е забранено не за такива, където са с здрави психики. Разбираш ли? Ако е болен с болна психика... Ти го осъзнаваш това нещо, да? Аз го осъзнавам, бе, човек. А на тебе ти действа... На мен ми действа на рефлекс. Да, на тебе ти действа подлодявате. Подлодяваме. Избивате на агресия. Избиваме на агресия, вместо да му успокоява, той ме избива на агресия. И това го казах на лекаря, той каза, вика, ми ще ги сменим. Чакай, човек, ти не мога да ми смениш лекарството при наличието